Здравейте, уважаеми зрители на канал 3 Телевизията Народа. Вие гледате предаването, имате думата. Аз съм Александър Владимиров. Казвам добре дошъл и на моя гост Ангел Джамбазки. Здравейте, добре дошъл, господин Джамбазки. Здравейте, добре дошъл. Член на Европейските консерватори реформисти. Реформисти. Е, правилно, исках да не го сбъркам, ама за да не го сбъркам, аз го казахте вие. Също така заместник и на заместник-председател на ВМРО. Да. Това е важно уточнение, защото малко по-натам в нашия разговор ще си поговорим малко и за вътрешна политика. Но преди това да кажем повода, по който съм ви поканил. Днес имаше едно събитие, което беше организирано от вас във Военния клуб, озаглавено бъдещето на Европа и на консерватизма след Брекзит, на което събитие бяхте поканил и един изключително важен човек, член на същата партия в Европарламента, Ашли Фокс, който е член на бюрото на групата на тая партия. Интересно, изключително интересно събитие, на което аз имах честа да присъствам, защото наистина темата с Брекзит ни е много не веднъж и два пъти в това студия. Всички студия и колко време вече дъвчем тая тема, и колко е важна за Европа, колко е важна за България, но всъщност след Брекзит, който така или иначе си идва времето за това и той рано или късно се случи. Ние все още говорим малко за него абстрактно, все едно това може би няма ще ни подмине, ама едва ли ще ни подмине, ще се случи. Какво следва оттам насетне обаче? И за Европа, и за Великобритания, и за България, като страна част от Европейския съюз и като страна, която до голяма степен е зависима от Великобритания в лично качество. Да, срещата, за която говорите вие, за мое учудване, мога да кажа, беше изключително интересна и полезна. Казвам за учудване, защото вероятно вие сте свидетел бил. Обикновено подобни срещи са малко протоколни. Там се говорят едни неща. Благодаря ви, че ви ме, благодаря, че дойдохте, благодаря, че ме питахте, благодаря, че ми говорите. Всички са доволни, са се благодарили. Но факт е, че господин Фокс е един от най-високопоставените британски консерватори. Отговаря изключително изчерпателно и много прямо на всички въпроси, които ми бяха поставени. Нямаше някаква организация за въпроси. Хората просто. Интересно е, че в този неудобен за събиране час дойдоха доста хора, които се интересувах. Важният въпрос е какво следва и не точно в техническия план. Техническия план ще има два варианта. Или ще има споразумение и ще бъдат оговорени условия, или няма да има споразумение. Чухте господин Фокс, твърдата позиция на консерваторите. Брексит значи Брексит и хората са казали своето мнение, то трябва да се уважава. Между другото, на тези правила се крепи историята и традицията на тези партии. Тази е с повече от 300 годишна история. Интересното те първа предстои. Европейския съюз със сигурност ще се промени. Той трябва да се промени. Въпросът е на къде? От една страна стои тенденцията на тези хора, които наричат себе си суперфедералисти, свърхфедералисти, които искат да направят една държава Европа, Съединени Европейски щати или Федерална Европа, както те обясняват тези неща. От друга страна стои мнението на представителите на национално-консервативните движения по-скоро в централната и източната част на Европа. Да запазим държавите повече такива, каквито са си. Точно така. Чухте днес господин Фокс, той каза нещо много. Това е едно от попаденията на консерваторите. С по-малко, но по-ефективно. Това означава да има по-малко администрация, по-малко бюрокрация, по-малко бумащина, но да бъде по-ефективен Европейския съюз. Да има по-малко регулации, защото регулациите в тях може да се открие всеки опит за политическа корупция да дори. Защото когато Европейския парламент се занимава с това дали да има някакви мазнини в дюнерите, това съвсем очевидно ще донесе облаги на някакви производители или там доставчици или каквото и ще ощети други. Нали? Съвсем очевидно това не е политика, не е работа на представителен орган да занимава с мазнините в дюнерите. Имаше и други важни, колко вата да са прахосмукачките. Точно така, това също е много, много съществен въпрос. Но той пак засяга, забележете, това числобизъм. И ще ви дам даже един пример. Помните ли, тук има, мисля, че един наш още познат ми е разказвал този случай, за едно решение да се въведе забрана за продажба на запалки, които не са обезопасени от деца. И това се случва на вечерята Нова година, което означава, че този който предприемач, който се усетил, който е видял, който е разбрал или който е имал информация, че Нова година, знаете, всички подаряват някакви безмислени неща, нали, харчат пари още взето за една малка доза пред новогодишно лицемерие. Този, който е внесъл тези запалки, всъщност е направил така добър търговски удар. Но такъв търговски удар не се основава на неговия нюх или на свободния пазар. Той се основава на информацията, която този човек е получил от поредната безмислена регулация. Която другите не са получили. Категорично, защото тези запалки може да не ги запалим аз и вие.
но децата категорично със сигурност ги палят отлично, нали? Защото много лесно се справят с тези неща. Така че ефектът от тази работа е ние да штракаме, а те да си палят колкото, каквото се искат. Така че въпросът тук е за политиката, за политическата линия след Брексит. И ние, хората, които се определяме като родолюбци, национал-консерватори, да речем в тази част на политическия спектър, настояваме за тази промяна. Комисията да не се превръща в правителство на Европа. Когато идвах насам след вашата покана за предаването, видях една новина, която е в информационните сайтове, която буквално цитирам заглавието: Европейската комисия обмисля финансова тояга за несъгласните с нея източноевропейски лидери. Което означава, ако някой в Брюксел не харесва един от най-харизматичните към този момент европейски политици Виктор Орбан, може да поиска да му наложи санкции, защото не му харесва начинът, по който се управлява държавата. Само че унгарските избиратели избраха господин Орбан. А бюрократите в Европейския парламент и комисия никой не ги избира. Никой не ги избира. И това е големия проблем. Това са хора, които нямат никаква политическа отговорност пред своите избиратели. Моите колеги, самията, всеки един от нас, в петък, събота и неделя, в зелените седмици, отива на места, на които има хора, които са го избрали, и те го питат, задават му въпроси. Кога ще се промени едно или друго? Кога ще се повиши стандарта на живот? Как ще се повиши? И всички тези избрани политически лица, те носят своята политическа отговорност. И тя ги мотивира и ги принуждава да бъдат активни в своите действия. Отсреща имате хора, които не са избирани от никой, абсолютни анонимници, които не биха били избрани част от тях за домоуправители с собствения си вход. Нали, това е категорично сигурно. И тези политически титани застават срещу хора, които формират общественото мнение, като господин Качински, като господин Орбан, като новата управляваща коалиция в Австрия. Хора, които имат своята позиция. Позицията срещу мигрантите не е просто така. Тя е защото тези общественици са разбрали осъзнато, че миграцията носи сериозни заплахи. Идейни, и религиозни, и ценностни, и здравни, и каквито искат още. И културни, икономически и всякакви. Това е огромна заплаха. Така че в хубавата новина, че Европейския парламент се политизира обратно. От дебатите за краставиците и за трансмасните киселини, не знам какви такива мазнини или киселини, каквото иде, неща, които изискват друга експертиза, не политическа, вече разговор стана политически. Това е ценното, и това е ценното на посещението днес на господин Фокс. Задачата му, и това не успяхме да го направим вчера, учредихме един клуб на приятелите на британските консерватори, чиято цел и задача е да поддържа връзките, защото, както и самите британци казват, те напускат Европейския съюз, но не напускат Европа. Това, че няма да са в политически съюз, не означава, че няма да има връзки с Обединеното кралство. Да си комуникираме. Категорично. Най-малкото огромната британска економика ще продължи да бъде атрактивна и за българските износители, производители и хората, които продават. И работници. И британското образование ще продължи да бъде атрактивно за българските студенти. И важно. Най-малкото Обединеното кралство е втората държава в Европейския съюз, която има на европейския континент вече, която има ядрено оръжие. Това не е държава, която трябва да бъде подценявана, и една от държавите в Европа с боеспособна армия. Защото, ако бъдем съвсем откровени и честни, не са толкова много държавите в Европа, които имат боеспособни армии, способни да водят пълномащабни военни действия. Великобритания е една от тях. И това е важно за общата отбрана, особено в региона, в който се намираме ние. Особено в ситуацията, в която се намираме, ако сложим един прегел на България и го завъртим на 1000 км от изток на запад и през това на юг, ще видим една картина на разпаднали се държави, замразени конфликти и активни бойни действия. Тоест, изобщо не е без значение, особено с една агресивна и непредвидима Турция на нашата граница, чийто президент вече води война в Сирия, който заплашва нашия общ съсед и наш общ съюзник в Северноатлантическия договор Гърция с отваряне на втори фронт. И там по линията на тяхното си прикосновение непрекъснато върват едни тежки провокации, загиват военнослужещи, има двама отвлечени военнослужещи в турски затвори. Да, абсолютно отвлечени. Да, знаем, да. Само че понеже споменахте за клуба за приятелство с английските консерватори, се сещам за нещо друго. 2007 или 2008, вече не помня точната година, тогавашния премьер Сергей Станишев, който твърдеше, че Европа е залива лявата вълна. Е, така е залята лява вълна, че никой не видя. Сега обаче, няколко дни по-късно, неговата прогноза на симперични и доказани факти се оказва точно обратното. В момента Европа, особено
До сега беше само централна и източна, но виждаме вече Австрия е проби вече и в Западна Европа, я залива консервативната вълна. Точно така. В този ред на мисли, днес и по време на събитието, мисля, че беше заместник-министър Пепи Николов зададе въпроса към господин Ашли Фокс, за това, че консерваторите отвъд Ламанша, на които често сме ги давали за примери и са едва ли не хората, около които всички се, сравняват, да. За това доколко си консерватор. На последните години оттам идват, от тях идват малко по-разнопосочни сигнали по отношение на ценностите или по-скоро някакси дават заден, не са достатъчно ясно разграничими техните ценности. Това може ли да бъде прието като някакъв мотив, заради който и Брекзит се случи? Да, точно така. И между другото, въпроса на министър Николов беше абсолютно да. Заместник, все още заместник министър. То така или иначе, титлата се произнася министър. И да му пожелаем и министър, да стане за сега. Да жив и здрав, път има пред него, образование има, хъс има, да жив и здрав. Мисля, че се справи с задачата. Но тезата му, а пък и човека е един от доказаните изследователи на темата. Наскоро издаде книга даже посветена на тази тема. Да, точно така. И като наблюдател на тази, така, концентриран наблюдател на тези процеси, той е много запознат. Категорично една от причините за Брексит е точно тази. В британските консерватори започнаха да ерозират под напора на мултикултурното общество. Аз имам възможността и желанието, посещавам често българските студенти и в Лондон, и в Шотландия, и в Абърдин, и в Ирландия сме били на няколко места в Англия. Ами там нещата са стигнали едни граници, които за нас са надминали предела на разумното допускане на мултикултурност. Говоря за следното нещо. Голяма част от британските висши учебни заведения започват да се превръщат в едни инкубатори на ултралевичарски идеи, ма буквално ултралевичарски идеи. Стига до там да махат портрети от стената или да махат произведения на известни класици от световната класика, заради това, че те са бели мъже. Това надминава всичко, всяка представа за здрав разум. Така че мултикултурализма там да придобива, или други примери мога да ви дам, въвеждат едни такива сигурни стаи, в които дори не можеш да дигнеш ръка, защото вдигането на ръка било признак на агресия. Изобщо има нещо в почвата и водата явно около тия университети, защото така резултатът е видим и той е притеснителен. И ние имахме няколко пъти тежки, но разбира се, уважителни политически разговори, защото каним всички студенти там да водим разговори. И аз съм унемявал от крайното левичарство, което се насажда буквално в тези среди. Така че, да, самите консерватори се дръпнаха назад, отстъпиха примерно от традиционните семейни ценности. И това именно е и причината да се отвори прозорец, който беше използван от господин Фараш. Нека напомним, господин Фараш е бивш член на консервативната партия, който направи свое радикално крило и отцепи само единствено консерватори. Те не бяха крайните, да ги наречем, английски националисти, като имат няколко други такива британски партии, които са от по-уличен тип, така да го кажем. Партията на господин Фараш е основана изцяло от членове от консервативната партия и то успя да вкара в Европейския парламент, включително хора с благородническо потекло и титла. Хора, които са били избирани години наред. Знаете там колко е традиционна и консервативна системата. Един човек е избиран от този избирателен окръг и това е. Там няма да водиш две листи. Първи си в Павликени, втори в Тутракан и чакаш нещо да се влезеш, случи. Да. После да освободиш едното място за другия. Именно и да дойдат гласовете от чужбина, както чакаха наскоро. И още ги чакаме. Още продължаваме ги чакаме от тия майки и други такива гласове, но да им пожелаем на тях здраве и щастие да се развиват така политически. Както се казва, както до сега, разбира се, там розовата част политическия спектър е свободна все още, така че могат спокойно да се населят в нея, където те принадлежат. Но това е по различна тема. И факт е, че британците действително леко стъпиха назад. Но виждаме, че в Европа, в Централна и в Източна Европа, както самия вие казахте, традиционно, по-дясно, по-национално, по-родолюбиво, по-консервативно, в добрия смисъл на думата, така движение се развиват от години, но нека погледнем една Франция. Там не може да бъде подценяван резултата и подкрепата, която има госпожа Люпен. И това е между другото, тази подкрепа точно в тези среди, които са най-симпатични до нас. В едната си част и в другата, забележете, много интересно.
след вълната на господин Станишев, така заля европейския континент, че поддави всички социал-демократически партии. Всъщност социал-демократическа партия, лява социалистическа партия, Франция вече почти няма. И именно там отива госпожа Люпен. Защото левите забравиха за работниците, забравиха за причината за своето съществуване, отидаха да се грижат за правата на всеки, който иска да е различен. Идеи. Точно така. Отидаха да работят и да подклажат диктата на малцинствата, на всякакви малцинства. Нещо, което се препокрива до голяма степен с идеологията на ляво-либералната спектър. Категоричната отстъпиха от всякакви свои основни причини за своето съществуване. Да поставят социалните въпроси, ако могат да ги решат по някакъв начин, къде е успешно, къде е неуспешно. Но те изоставиха работниците, изоставиха средната класа, изоставиха социалните въпроси като така, как да го кажа, много, много простовати за тях и започнаха да се занимават с диктата на малки, но значи много кресливи групички от всякакви странни хора, които смятат, че тяхно изконно право е да встъпят в брак с табуретка, да речем, и това трябва да бъде въпрос, който да бъде поставен и ние трябва да ги уважаваме заради това им различие. Честно казано, би ми направило впечатление, ако беше в събота публикувано в социалните мрежи в един, да речем, един кръг, който обсъждаме, нали, такива злободневни въпроси. Но това не е въпросът, който много ме вълнува и който би трябвало да интересува някого, кой какво смята да сключи брак. Или там нещо какво смята да прави. Така че, ето, тези въпроси отираха да решават съпартийците на господин Станишев и резултата за тях е очевиден. Такъв е резултат и във Франция, такъв е резултат и в Унгария, те не съществуват. В Полша няма тази партия. Парадоксално, единствено в България бившата комунистическа партия продължава да съществува в щогоде витална форма. Парадоксално. Ма тя от едната крайност до другата крайност по различните теми точно така. Успя да... Но това до някъде се дължи на някакъв вътрешен рефлекс и носталгия при тях, защото те на моменти успяват да мимикрират в друга позиция и всъщност да защитават по-традиционни въпроси, да вземат традиционната позиция, с което очевидно успява да задържат симпатията на част от българското общество. Но техните събрати ми от Централна и Западна Европа просто изчезнаха. Те ги няма, не съществуват. И разговора политически ще се връща и ще отива все повече в тази плоскост. Дали една политическа организация подкрепя традициите на своето общество, езика, културата, религията, своята история, имената система, езика си, защото човек е такъв на какъвто език мисли. На какъвто език мисли за себе си, като се събуди сутринта. Или пък ще бъдат на страната на войсващия мултикултурализъм, ще се опитват да правят тези безумни промени, според които, на края на които трябва да стои възможността да сменеш своето усещане на своя пълна дневна база, както ти хрумне. Днеска си мъж, утре жена, други ден те менушка, глухарче, там нещо. Какво се чувстваш? Както се чувстваш, Драг Куин или не знам какво там четахме, ги имаше много интересни такива. Между другото, интересни хора са се събрали там. Да, на човек му е скучно. Но нали, това е нелепо и това е противоестествено. И тук идва вече политическия сблъсък. Който политически сблъсък, обаче, ако трябва да сме честни, ако бъде сведен до разговора до такова, ако бъде обяснен на публиката по този начин, мисля, че е безспорен факта кой как ще, на коя страна ще застане и масата на коя страна ще застане. Дали ще върви срещу естествените си принципи и естественото си съществуване тук на Земята, или ще възприеме другите идеи, аз би ги нарекал безумни, меко казано. Но понеже се заговорихме и пак стигаме до тая тема. Брекзит и голяма част от англичаните и въобще изобщо темата с това да се отдели една държава като Великобритания от Европейския съюз и дойде именно от това, че се получи един сблъсък между това, което очакваме всички от този съюз, да, така е, бидейки в него, и това, което на практика се получава. Сега Брекзит би ли могъл да бъде червената лампа, заради която Европейския съюз, останалата част от него, да се сети, че всъщност завива в много грешна посока и че това хората във всяка една от държавите няма да го в един момент, дори да нямат политическата култура да си го обяснат точно както иде, ще започнат да го усещат с цялата си същност, че Европа върви в грешна посока. Европейския съюз ще му светне ли лампата да завие в обратната посока и да тръгне на където трябва, или ще продължи да обаяв. И ако продължи да върви в тая посока, това до какво ще доведе, ще имаме ли следващи държави, които ще последват този пример? Ще продължи тежка политическа битка. Всъщност една от основните. Сам Меркел видяхме. Да, в нея се загледах и това исках да кажа, че тя е една от основните причини за Брексит. Нейното изтървано изречение ще се справим, което всъщност отпуши огромния миграционен натиск, защото, както говорихме с господин Фокс, по време на дебата за референдума всички телевизии даваха колоните от хиляди, милиони, както стана ясно, последствие хора, които тъпчат граници,
Бият се с гранични полицейски служители в Гърция, в Македония, в Сърбия, в Унгария. Тези на сцени. На всяка следваща граница. То беше като едно, като едно библейско нашествие. Ма буквално нашествие. И това със сигурност се отрази и на настроенията на британците, защото те гледат как граница след граница пада и тази група продължава да идва, да се приближава. Като да, голяма част от тези хора се бяха прицели, разбира се, да отидат в тези държави, в Германия, в Великобритания. И това е причината, скандинавските, това е причината по Тайфеловата кула да патрулират парашутисти в пълнобойно снаряжение. Никой не си е мислил, че Европейския съюз и Париж, този град на виното, на хубавото време, на хубавото настроение, ще трябва да се съобразява с всекидневният патрул на действащи бойни части. Пълнобойно снаряжение, които да се опитват да узъптят тези хора, които са решили да променят нашия начин на живот. Те идват тук не за да се впишат, не за да станат европейски граждани. Те идват тук за да си живеят по техния начин, с нашите пари. Начин и да ни принудат ние да се образяваме с тях. Това няма да се случи, разбира се. Това не им се е получило 717 година при Константинопол, после не им се е получило при Пуатие, после при Виена два пъти не им се получи благодарение на Ян III Собиески. Няма и сега да им се получи. Това е... Някои български ханове също трябва да... Да, 717 година Константинопол. Да. Хан Терел, който между другото на Запад е канонизиран за светец от католическата църква. Така че, дали е червена лампа, уви, в главата на госпожа Меркел не е червена лампа. Тя се опитва да прехвърли на друг, като всеки политик, разбира се, това не е неочаквано, се опитва да прехвърли на друг поражението от своята грешка. Тя казва, ами сега трябва солидарност. Само, че нямаше солидарност, когато ние казахме, не, това не трябва да се случи. Виждам, че редица от точно брюкселските бюрократи, ама тези най-неприятните, тези хора не само, че не са взели бележка, те са гузни. И сега се опитват да стоварят вината на някой друг. На недостатъчната солидарност срещу европейците, на нежеланието им да преразпределят мигранти, на ксенофобията на изтока, на комунистическото минало. Само, че тези хора всъщност носят основната вина за цялата тази глупост. На Европа, категорично Европейския съюз, са нужни нова мигрантска политика и политика на убежището. Категорично. Нова политика, и това са дъблинските споразумения, шенгенското такова. Нова политика по охраната на външната граница. Категорична охрана на външната граница, твърда граница. Нова политика по отношение на регулациите. Защото наистина трябва да стигне до някакъв предел в регулациите, пак в началото казах. Това е един от инструментите на бюрокрацията, с който тя взема все повече нови територии. Бълвайки безмислени регулации, националните правителства и парламенти нямат време дори да ги приложат на практика в правото си и те вече е дошъл някакъв друг регламент. Нали, това нещо създава и правна несигурност, и създава и затруднения. А още по-лошото е, че тези безумни регулации, в край на краищата, част от тях нямат свой ефект. Ето днеска стана дума един от младите хора, които бяха на среща, попита за двойния стандарт в храните. Една и съща напитка, една и съща стока, под една и съща реклама правена, с различно съдържание. Една и съща марка, абсолютно една и съща марка. Но в Източна Европа се продава с едно съдържание, в Западна Европа с друго съдържание. Това означава, че някой производител на тези стоки смята източноевропейците за някакви аборигени, които не заслужават какао, ами някакъв замесител. За тях е по-добре да тази напитка да я пият с повече, да, някакви други. Примерно беше направено изследване, и то забележете, хайде, никой не те кара на сила да си купуваш газирани напитки, това е въпрос на личен избор. Но в някакви продукти, които бяха такива, гледах мляко за деца, палмово масло в него, по-малко. Нещо, което вече дори не е и здравословно. Което вече малко леко опасно и за здравето. Почва да минава така някои граници. Остани малко време, а много ми се иска да коментирам още нещо. Не, че по тази тема мога да говорим, особено с вас, мога да говорим още много дълго време. Но да се върнем, защото много разделителни линии. Брекзит е една от темите, които разделят течения и настроения в Европа. Много разделителни линии. Друга разделителна линия, обикновено, както винаги, за пореден път, е външната политика. Европейския съюз много път сме коментирали, че външна политика на практика не води. Тя води външна политика в рамките на всяка една отделна държава вътре. Това не излиза от граници. Но ето, понеже за Великобритания говорим, в случая Скрипал, Русия. Русия като заплаха отвън. Много ми се ще обаче да погледнем този проблем през призмата на нашата си българска политика, защото в началото казах ви заместник-председател все пак и на ВМРО. Във вътрешен план обаче имаме дори в управляващата коалиция, във вашата коалиция на патриотите, се забелязват различни, как да кажа, да са достатъчно деликатен, различни виждания по отношение и на този казус. И
да го кажа направо, господин Сидоров е човек, който създава леко напрежение, поне такова усещане имаме отвън. Вярно ли е това? Всъщност има ли такова напрежение? Различие има. Различие има и това е нещо съвсем закономерно и очаквано, защото ние когато постигахме обединението, между другото постигнато много трудно, помните колко години на основата на лични отношения нямаше обединение на хората, които се определят като български родолюбци. Това категорично беше вредно за постигането на резултати. Виждате, че обединението донесе възможността на практика през управлението на държавата да се правят неща, за които сме говорили от много време. Това е цел на политиката. Не да се приказва, да се свърши конкретната задача. Господин Сидоров и партия Атака имат и ясно заявена позиция по този въпрос. И те са отстоявали, тя не е изненада някаква. Не е нещо ново, което са правили. И не е нещо ново, което правят. Така че те имат своята позиция и преследват. Без да е нужно ние да я споделяме, важното е да няма публични скандали и противоречия. Факт е, господин Сидоров има тази своята точка на компромис, която да... Да, защото това, което можем да правим заедно общо и което правим общо заедно и по отношение на вътрешната политика, и по отношение на ред проблеми законодателството и по отношение на външната политика на Балканите през това управление, през това правителство, е много повече от това различие. Да, различието го има, но то е ясно заявено от господин Сидоров и то трябва да се уважава. И в крайна сметка беше си така, както се казва от самото начало. Нали? Да, факт. Не някаква изненада. Не е направил нещо. За съжаление, нямаме никакво повече време. Влязахме доста в новините. Нови години изключително интересен разговор. Аз се извинявам и на нашите зрители, но разговор трябва да приключи. Сигурен съм, че ви било интересно. Ще поканим господин Джамбаски отново в нашото студио да коментираме всички тези теми. Останете с новините на канал 3 до следващата седмица, когато започваме вече в по-ранен час, 10:15, веднага след новините, по-дълго предаването става, за да можете и вие зрителите да се включвате в него. Довиждане, приятен красен уикенд ви желая.